Проверяваме сега сирената за сухо мляко. Това първото е трапезица и в него има сухо мляко. И сега някои хора ще кажат, ами сухото мляко не е вредно. Така е, не е вредно. Отцветил съм го с зелено тук в приложението, но не е и полезно. Има някои неща, които забавят метаболизма, ще обясня след малко. Това е белиса, пак сирене, да видим в него какво има. Калциев двухлорид, пастеризирано мляко, няма тук сухо мляко. Тези вещества са наречени EAG-та, защото сухото мляко преминава през 200 градуса температура, за да стане на прах. И тези елементи трябва да бъдат изчистени от тялото. И това забавя метаболизма. Ще ви обясня повече по-късно. Тук имаме домлян, който е чист, няма сухо мляко в него. Да видим, тук има едно пършевица, сухо мляко, сирене. В него няма нищо. Да видим лактима, сирене. И тук също няма сухо мляко. Както виждате, в повечето сирена, дори млека, няма сухо мляко. Много хора ще кажат, ами те слагат тайно. Ами не слагат тайно, сега ще ви обясня. Този продукт не е в базата данни. Пуснал съм няколко продукта за лабораторно тестване. След няколко седмици ще видите резултатите. В Димитър Маджаров няма сухо мляко. Пуснал съм в лаборатория, доста интересни неща научих също от лаборантките. Те казаха, че има много строги регулации относно сухото мляко. Дори го следят с GPS камионите за сухо мляко. Това тук е била сирене и тук няма сухо мляко. Всъщност, да, регулации има много големи и държавата прави проверки често. Така че е доста трудно, самите компании да лъжат. Тук имаме верея, пак има калциеви работи, кисело мляко, сол, закваска. Добре. Значи като цяло, както ви казвам, повечето продукти наистина нямат сухо мляко. Има чат-пат някоя друга марка, която слага, но както виждате, повечето сирена са чисти в това отношение. След 2 седмици ще следват пробите, ще ви покажа много интересна информация. И така.